Здравейте хора, това е новата ми поредица на Hill Zero и ще подсъкаме малко на нея, да ви покажа отбора си. Не гледайте твото. И това са членовете, общо взето, как да са силните. Запишете се, не е нужно да сте голям левел. Попитайте мен, аз съм MXBG, или попитайте Mohamed.bg, каквото искате. И да, сега ще поиграем една мисия. Например, не тази. Тази, добре. Тази и сега слагай батерии. Батерии, за да не чакате, просто намали. Окей. Пак. Да, това за вас го правим хора, защото... Готово, вече няма. Зачакане и я да видим бой. Пропусни. Проклятие, аз съм по-голям лево. Пропусни, няма смисъл. Пропусни. Бие. И така. И да се дуелираме с хора и готово. И да се дуелираме с хора. Да, още един път дуелиране. И това. И атака. И това ще. Пропусни, за да по-бързо стане. Не, бе, за да бъде по-интектив. Я да ни да разпечем. Загубихме. Да, хора, това беше. Очаквайте втори епизод и чао.